Здравейте, мили приятели! Днес ще ви прочета част от разказът Песен за отвъдното. Когато Дора влезе в стаята, кракът ѝ се оплете в кълбо прежда, тя падна на пода и издъхна на място. Когато дойде на себе си, откри, че се намира в огромна бяла стая с различни по големина и форма екрани. Добре дошла, продума мек глас до нея. Извърна главата си и леко подсвирна от изненада. Съществото до нея имаше идентичен на нейният физически облик, с единствената разлика, че беше от мъжки пол и държеше я дистанционно с множество копчета. Бледа си като стените в тази стая, не ме ли очакваше? Дора се беше втренчила в екрана на отсрещната стена. Опитваше се да не гледа мъжа до себе си и изпитваше необяснимо магнетично привличане към него. Този да не е развален, показва само цифрите 0045. Не, тук нищо никога не се разваля. Искаше да върне назад и преди да дочака отговор от Дора, съществото натисна един от бутоните и пред очите й се появи сцената как тя отваря вратата на стаята, спъва се и... Това ли е? В гласа й се долавише леко разочарование. А цифрите какво означават? Те показват последният ти час на земята. Дора подскочи от изненада. И къде съм сега? В рая или ада? А ти кой си? Аз съм твоята сянка. Ето виж, съществото посочи към екрана дъното на стаята и Дора видя раждането си. Той беше там. После премести поглед към друг екран, където се проектираше един от най-сладките изпомени от детството – първият ти рожден ден при баба. Дора продължи да движи очите си от екран на екран и всички показваха важни за нея моменти от живота й. На всички тях разпозна силуета на съществото до себе си. Но това е, поколеба се тя. Твоят живот, потвърди той. Значи ти си Дора не успя да изрече името му. Страхуваше се, че може да й се случи нещо лошо. Имам много имена, но не съм черен, нито ходя с коса. Средновековните деспоти обичаха да плашат хората и създаваха нелепи образи, за да държат душите им в подчинение. Какво по-лошо от това? Да си мъртъв, предполагам. Човекът е мъртъв още със самото си раждане. Той се изпълва с живот само в миговете, когато е в съприкосновение с смъртта. Не разбирам. Това някаква New Age философия ли е? Не, напротив. Ти как мислиш? В момента жива ли си или мъртва? Ами по-скоро второто. Всъщност си и двете, защото си в отвъдното. В отвъдното? Какво е това? Място за рехабилитация. Дора разбираше всичко и същевременно нищо. Оголените й представи и емоционални нагласи препускаха като лъскави кули по магистрала и се врязваха една в друга. Постепенно това доведе до чудовищна катастрофа. Докато тя се опитваше да схване случващото се, съществото я гледаше с месеца от съжаление и любопитство. Протегна длан към нея. Ела, ще ти покажа нещо. Дора неохотно прие ръката му. Внезапно стените на бялата стая сякаш се стопиха и те се озоваха върху извисена платформа с необятна панорама от преплитащи се светлинни нишки. Какво е това? Тя не можеше да отклони поглед от хипнотизиращото зрелище. Това си ти. Това са всички възможни версии на твоя живот. Всяко решение, което си взела, е създало нова нишка. Дора се загледа в светлините. Приличаха на галактика от звезди, всяка от които разказваше различна история за нея. Ако искате да прочетете продължението на историята и нейният край, можете да го направите, ако си закупите книжката Хера Протеин. Благодаря.